Еха, здравейте! Аз съм Краси Петкова и днешната тема е за фъншуй. Подреди дома си, за да бъде подреден твоя живот. Защо фъншуй? Нека да ви обясня защо. Фъншуй колко промени моя живот и затова искам да ви разкажа, но ако не остане време, разбира се, ще дам примери. И така, първата стъпка в усъвършенстването на взаимоотношенията е да почистим и организираме своя дом. Чистата енергия, всъщност, е хубаво да влиза в дома ви свободно. Представете си, влизате, правите една крачка през дома си и се спъвате в обувките си. Или в някакъв предмет, или отивате към някаква стая и се блъскате в нещо. Това са много малки примери, но защо е нужно да бъде подреден и чист дома ни? В източната култура наистина има вярвания, че когато нашия дом е чист и подреден, енергията протича плавно, свободно и тогава се случват само хубави неща. И те много вярват в печеленето на пари и за това, между другото, обърнете внимание. В туалетните им са чисти, безумно чисти, защото те вярват, че това е кътчето, където е носител на пари. Но сега да ви обясня нещо. В фъншуй, фъншуй първо означава вятър и вода. Това е баланса, енергията, балансираната енергия. Спецификата в фъншуй е това да определи формата, цвета. Тоест, ако посоката, да кажем, север, е посоката на кариерата. В тази посока са водните елементи, т.е. там са по-студените цветове. Говориме за синьо, за черно. Не толкова обаче земните цветове, ще ви кажа. Говорим за белия цвят, сребристия. В тази северна част за благополучие в кариерата, значи разглеждаме няколко сфери, 8 сфери, на любовта, на творчеството, ето тук имаме една схемичка, на репутацията, на любовта, на творчество, на късмет, на кариера, на семейство, на богатство. И ако точно определим цвета и формата, ще видите, че ако се раздвижи тази енергия в дома ви, в моя се раздвижила сериозно, точно тогава ще видите, че живота ви ще процъфти наистина в посока, която вие желаете. Естествено, може да си направите страхотен експеримент. Последният проект, който правих, беше на една по-скоро е мезонет, не точно къща, на 2 етажа, където замерихме всъщност има приложение. Ако аз лично съм на място там, което по-рядко се случва, по-скоро работя онлайн, но това е моя компас, който много ми помага. И замерваме всъщност, има една стрелкичка, има такова приложение, безплатно е, може да си го изтеглите, казвам ви как да си замерите посоката в дома и търсим посока север. След като установим къде се намирам в посока север, аз мога да определя абсолютно всички други посоки, които са ми нужни, за да ви кажа точно кой предмет, какъв цвят да се позиционира. И също така, сега ще ми зададете въпроса, който вече съм получавала. Добре, аз вече не ми е нов дома, аз вече се живея в него, как да променя нещата. Има корекции, може да се коригират с светлина, с огледало, с разместване, с смяна на някои дребни вещи, с позициониране на такива фъншуйски символи. Хайде да поговорим малко за честотата. Честотата и редът в околната среда имат силен ефект върху нашето емоционално и ментално благополучие. Когато вие спите вечер, е хубаво да спите в една хубава среда, нали така? В една чиста среда, с топла светлина, ако спите все пак на малка светлинка, лампичка или нещо подобно. Може и да не спите на светлина все пак. Много
важна роля играе позиционирането на вашето легло, където спите, където спят децата ви, близките ви. Искам да ви кажа, че както погреваме хората на изток, главите ни не бива да бъдат на изток. В смисъл, не трябва да спите изток-запад. Най-добрите посоки са север-юг, юг-север като цяло, така че замислете се. Ако често боледувате, може да обърнете внимание на това. Често боледуването наистина зависи от енергията в дома ви. Може да има остри предмети и също свържете се с мен, за да го замеря, за да го видя. Между другото, когато ми пращат снимки, когато ми пращат видеа, веднага от пръв поглед, без да ми казват посоката, мога да кажа какво не е редно и какво според източната култура и учение над 5000 години. Защо китайци и японци по определен начин си подреждат предметите и като цяло всичко в дома си. Защо са толкова ограничени от различни такива различни неща в дома си всъщност. Всяко едно нещо, ако сте забелязали, е много така пакетирано, много е компактно, много е минимално, подредено, гардероби, специално място има нещо определено, предмети и така нататък, символика. Не може да не сте забелязали източната култура. Наистина, в източната култура има изключително много символи, ако се замислите. Във всяка култура го има. В нашата култура също имаме страхотна символика. Толкова много приметности. Тя играе важна роля, определено. И се връщам към това, което спиме ние, дали имаме всъщност пълния покой, дали сме освободени от всякакви напрежения, звуци, светлини, остри предмети, сочещи към леглото, мечове и тем подобни разни така остри неща. И така, лесно е да се установи, поне за мен, като специалист. Аз съм феншуист, дипломиран феншуист, така че ако имате въпроси, може да ми зададете. Разбира се, може да се запишете консултация при мен. Така, феншуй как да ни помогне? Защо казвам, когато подредите дома си, ще се подреди живота ви? Вярно е. Изпробвал го. Аз 3 години боледувах. Леглото ми се оказа в грешна посока, по посока на хората, които погребваме като цяло същата посока на изток. И аз не спирах да боледувам. Разместих си леглото и спрях да боледувам. Факт. Така че много фактори. Започнах да търся, започнах да чета повече. Точно тогава всъщност записах официално, за да бъда дипломиран феншуист. И от малка всъщност размествам предмети. Винаги са ме питали, майка ми влизаше и казваше: бе, Красимира, вчера стаята ти изглежда по един начин, защо секцията някак си е изместена, защо тези предмети са там и така. Нещо ме смущаваше, нещо не беше окей. Примерно, когато спиш, има някакъв гардероб, който е надвесен на тебе или някакви книги дори. Също, между другото, играете роля. Нещо, което е по-високо от леглото, че се едно те смачква през нощта и ти отнема от енергията, че се събуждаш изморен. Огледалото, леле, огледалото е символ, първо, да ви кажа за двойките на изневярата, предизвиква изневяра. Второ, може да боледувате от страната, който спи от страната на огледалото, или отражението в огледалото е на крак, ръка, половината от тялото, ще бъдете схванати, ще имате мигрена дори. Огледалото изпива енергията вечер, докато спите. Не бива да има огледало там, където спите. Не дейте. Покривайте го с шторичка, ако искате, сложете го от вътрешната страна на гардероба, така че избягвайте огледала наистина в спалнята. Чували сте го и преди, но има изключения. Така че може да имате едно място, където тоалетка, която да се гримирате, мили дами, но тя да не отразява леглото, да не отразява нищо друго, освен една стена и да не гледа към леглото. Така че има специални места, които се позиционират според феншуй и замерва се, за да ви чисте, хубава и свободна енергията. Когато вие имате спокойствие в своя дом, околната среда, вие го излъчвате навън. Вижте колко е лесна формулата.
Фъншуй ни учи, че пространството в дома трябва да бъде функционално и да подкрепя потока на енергията. Осигурете си добре организирани пространства, където се чувствате комфортно и свободно. Пречистването как става на енергията. Нашите баби са ни казвали, прямо с тъмнян да си пречистваме дома. Всяка неделя, казваше моята баба, си пречиствам дома от различни енергии, които ние отвън навътре ги вкарваме в нашия дом. Както когато понякога се прибираме с главоболие. Защо? Защото ние сме поели някаква чужда енергия. Някой там е бил ядосан, някой ни е погледнал по някакъв начин. Всичко е енергия. Ето защо се случва, че ние внасяме тази енергия. Моят съвет е, когато влезете в къщи, не случайно, между другото, в Турция има такава традиция да си измиват краката и тогава да влизат. В смисъл, влизайки в дома си, измиват се краката и тогава нали, влизат. В смисъл, никой не ходи с обувки в къщи, събуват се на входа и така нататък. Страхотни традиции. И в харама, бос влизаш, не с обувки. Когато влезете отвън навътре, душ, измийте си ръцете и лицето най-малкото, което е, ако имате възможност и е вашия дом, просто влезте, си изкъпете веднага, не чакайте и не внасяйте тази енергия отвън. Така, отделете време наистина за пречистване на негативната енергия. Тя може да става по различни начини, както споменах. Също ароматерапия, палене на свещ и смесени такива техники за пречистване на пространството. Знаете, има такива димящи клечици, които са също с някакъв такъв аромат, индийски и прочие. Ето, виждате ли, във всяка култура има нещо, което да е пречистващо дома и вашата енергия. Да съборите енергията, която е негативна и идва отвън. Така, символиката на вашите декорации. Внимавайте къде трупате декорации. Във фъншо има изключително много знаци. Примерно, виждали сте слънчета, скобочета нагоре, тигър, примерно бял. Той се слага на определено място. Феникса е нещо уникално. Той се слага на юг, т.е. за известността. Дракона е страхотен символ за успех и за късмет, но той не бива да се слага на нивото, под нивото на очите или над нивото на очите, т.е. над вас да бъде. Също така не трябва да гледа към прозорец, трябва да гледа навътре към дома. Той е уникален символ на силата и на успеха. Така че трябва да се грижите често за него, не бива да има прах по него. В момента не мога да кажа със сигурност, но в един дом може да има до 4 дракона и не повече, защото тогава има сблъсък на енергията. Така че до 2 съветвам аз да има в поне 2 посоки. Те са специфични. В дома ви, като едната е юго-изток. И така, прилагането на фъншуй, мили дами и господа. Когато изучите чрез мен тези принципи, когато ги съобразите, когато направим план за вашия дом или за вашата сфера, да кажем на богатството или на здравето. Здравето е важната сфера все пак във вашия дом, защото много е хубаво да имате здраво семейство, вие да сте здрави. Знаете много добре какво означава точно обратното, когато не се чувствате добре и не сте в така здрави. Ето защо е хубаво да започнем от източната част, за да засилим здравето. Там зеленият цвят е помощ буквално за окото, за усещането, за успокоението. Напълно ви съветвам, ако пренебрегвате тази зона, наистина да я подсилим заедно, да изследвам какви са цветовете, да не се окаже, че в зоната на здравето вие сте позиционирали огън, цветовете на огън, топлите цветове, червените или остри разни също предмети и там, там всъщност, или метални, там всъщност изток е зоната на дървото, на зеленото, на земните цветове. И не бива да има остри предмети, защото те режат дървото, така режете здравето си, така трябва да се обърнем сериозно внимание. Така,
Хубаво е да разберем наистина как да позиционираме също и мебелите, как да използвате цветовете и да създадете наистина една хармонична обстановка и пространство. Сега, връзката между дома и взаимоотношенията. Фъншуй ни учи, че нашия дом е отражение на нашите вътрешни състояния и взаимоотношения. Когато почистим и организираме дома си също, подобряваме и нашите междуличностни взаимоотношения. Така че съобразяваме всичко това, което сега изреждам. Какво значение има фъншуй за личния ни растеж? Работата върху дома ни е също толкова важна, колкото и работата върху себе си. Самите промени, които правим в пространството, могат да имат дълбок и траен ефект върху нашия личен растеж и развитие. Така, какво решение ни дава фъншуй? Решенията за промяна в дома ни включват самото подреждане, както ви споменах, използването на цветовете според зоната, пречистване на пространството и създаване на този енергиен поток и на тази прана или чи енергия. Всъщност да дишате буквално в дома си, да изхвърлите или да изнесете от дома си, извинявам се, също се изчествам, прочествам сега, да изнесете от дома си нечисти вещи, нещо, което ви напомня на нехубаво нещо, захабени предмети, изтъркани предмети, щупени предмети, скъсани вещи, дрехи, всичко това трябва да се изчисти. И да бъде изчистено, да няма прах, да бъде просто чисто, да ви бъде на вас уютно, когато дойде някой в дома ви, да ви проветливо, приветливо и красиво. Съгласни ли сте с мен? И така. Ако харесвате тази тема за фъншуй, ще продължим. Това е час 1. Сега просто навлизаме в фъншуй като тематика. Искам да ви кажа колко много ще ви помогне фъншуй във вашия живот. Наистина подредете дома си, за да подредите живота си. Подредете зоната на любовта и ще изкочи любовта в живота ви. Зоната на кариерата и кариерата ще бъде успешна. Така че много източни култури, като японската и китайската, вземат под голямо, огромно внимание, отдават много значение на фъншуй и принципите при обновяване или подредбата на вече създаден дом. Така че те имат вярванията и вярването, че това им помага да създават хармония и баланс в живота. Банките в Китай, в Япония не се правят без да е замерено посока енергия според фъншуй. Ако сте забелязали, пред всяка банка, примерно, има фонтан, има въртящи се врати, не са отварящи се, да кажем. Една банка, между другото, давам пример, която се е построили. Ескалатор срещу входа. Входа се отваря нормално като две врати, които се отварят така широко. Две колони, всъщност се го представете, две колони, отварящата се врата и един ескалатор като език и се една уста и поглъща всичко, което влезе, така да се каже. И всъщност тази банка е била пред фалит. Почват да замерват енергията, махат ескалатора, правят стълби, слагат въртяща се врата. Колоните ги облицоват примерно с огледала, за да се връща негативна енергия навън и така нататък. Общо взето слага се шадраван за благополучие пред самата банка. Зеленина, също така. Просто всичко според фъншуй, енергията, замерено създава тази хармония и така здрави връзки, успешна кариера или пък успешен бизнес. Така че внимавайте. Обърнете наистина внимание, разгледайте дори сега символите в източната култура, защо те не случайно са там. Те са за защита, за любов, за благополучие, за здраве. Сферите на развитие, съобразени с фъншуй, включват именно тези сфери. И ако вие, примерно, се развивате кариерно, но в любовта не е хубаво да обърнем внимание, коя е вашата
посока, в смисъл в дома ви, коя е стаята, която отговаря на посоката на любовта, ако е килера, пък отговаря примерно югозапад е на брака и любовта. И ако това е вашия килер, тогава ще трябва да позиционираме любовни снимки там и да подобрим с цвят или да коригираме по някакъв начин. Така че да сложим някаква символика, която да освободим пространството по някакъв начин, в зависимост колко и къде се намира, чрез форми, цветове, корекции и така нататък, за да заселим вашата любовна сфера. И така, много известни личности, между другото, като Опра Уинфри, те си подреждат домовете според фъншуй учението и така имат страхотни успехи в бизнес и личен живот. Японското 5S е система за организация и подредба на работното пространство. Също го използвам като метод за домашното пространство и включва сортиране, стандартизиране и самообучение за ефективен начин за подобряване на ефективността и подредбата в дома. Така че ползвайте ме с моите знания. Сега, влиянието на фъншуй върху вашия живот. Подчертавам отново. Важността на хармонията в пространството всъщност е пряко свързано, отново повтарям, с вашата енергия, на вашата околна среда влияе върху вътрешното ви усещане отвътре навън. Т.е. вие, ако живеете в една благоприятна среда, ще излъчвате това навън и живота ви ще бъде малко по-красив и по-спокоен. Така че нека първото нещо е изчистване. Така процедирам и с констелациите, когато водя психологически консултации. Правим констелация, първо изчистваме нещата, които ни пречат, които ни блокират, бариерите, ги премахваме и тогава надграждаме, тогава слагаме, позиционираме нещата както е нужно, както нашата душа усеща, както искаме ние да се движим, а то е свободно и щастливо. И така освобождаваме пространството от ненужните вещи и нещата някакси се подобряват в нашия живот. Нали така? Освобождаваме се от ненужни връзки и отваряме врати и пространство за нещо ново в нашия живот да влезе. Съгласни ли сте с мен? Когато правим място за новото, за чистото, ние също така правим място за нови възможности и нови вълнения в нашия живот. Нека привлечем положителната енергия чрез прилагане на фъншуй, принципите, защото има точно определени принципи, но те могат да се съобразят с вашия интериор, променяйки много манички неща там, но правейки огромни чудеса. Тогава привличаме енергията, красивата енергия, положителната чи и хармонията в нашия дом. И това може наистина да допринесе за подобряване на нашето настроение, за качеството на съня ни и за общото ни благополучие като цяло. Когато оправим дома си съобразно тези принципи на фъншуй, ние също така оправяме живота си. Подреждаме го. Подреждаме живота си. Подреждаме дома, подреждаме живота си. Изчистваме дома, изчистваме се от блокажите. Промените, които правим в пространството си, могат да имат дълбоки траен ефект върху нашето емоционално и физическо състояние. И нещо друго. Замислете се. Правим веднъж проект на дома. Окей, подреждаме го, но ние внасяме постоянно енергията отвън навътре. Този процес трябва да се изчистваме постоянно и да спазваме някои принципи. Това е като да станеш сутринта, да си измиеш зъбите, да си измиеш лицето, да си изкъпиш, да се облечеш. Това ти става навик. Така че перманентно ти да изчистваш лошата енергия от дома си и да вкарваш добра енергия, да ти бъде подредено и красиво в дома. Не е толкова сложно, но се изгражда с времето. Ако направим проект, който отнема около 2 или 3, 4, 5 седмици, ако е голям дома, но да кажем работим върху една сфера, която е на любовта и кариерата, прямо 2 сфери и отнеме 2 седмици, да кажем, означава, че до 2 седмици ще се случи чудото, защото тогава сме завършили проекта и тогава се отваря енергията във вашия дом. Има логика, нали?
Хайде. Знайте, че трябва да бъдете постоянни в едно нещо. Като навика, като хобито, като това да намерим наистина, да даде резултат всяко едно нещо, което правим. Фън шуй ни насърчава да създадем хармония, баланс в дома си, което действително може да се отрази на други аспекти на нашия живот. Защото дори да нямаме в момента някаква определена цел, не усещаме точно желанията си, в момента, в който подредим нашия дом, почва да се нареждат нещата, да се нареждат мислите ни. И всичко започва да придобива някакъв смисъл и цвят. И така, свобода за новото. Освободете място за новото. Изчистете се от стари ненужни вещи. Правим място за нови вълнуващи възможности в живота си. Нови връзки, кариерни възможности, лични постижения, които се появяват, когато сме отворени и готови да приемаме промените. Вие готови ли сте? Аз съм Краси Петкова и съм психолог. Дипломиран фъншуист и женски коуч, сертифициран женски коуч. Така че може да се допитате до мен по всички въпроси. Готова съм да помогна. А ти искаш ли? Сега промяна. Ако искаш, свържи се с мен. Веднага интуитивно ще избера една зона и ще ви кажа няколко определени неща. Югозападната зона е зоната на любовта и на брака. Ако в любовта не ви върви, вижте къде е югозападната зона и какво сте позиционирали там. Ако сте струпали много дрехи, това е гардеробната ви, така сте си струпали нещата с любовната част. Ако е разхвърлено, е разхвърлена любовната част. Ако е хаотично и нищо не се знае мястото, навярно все още човека, който ви търси, не може да ви открие. Цветовете са земни в тази зона. Може да бъдат охра, беж, кафяво, но има съотношение от предходната зона на известността. Там са топлите цветове на юг, така че югозапад абсолютно възможно и допустимо е да вкарате червен цвят, но частично, или розово и така топло, като светлина, да, топло, хубава светлина, но оранжев цвят също да не пропуснем, също е допустимо там, елементи от тези цветове, формата на тази зона е триъгълник и квадрат, така че позиционирате квадратни триъгълни. Ако е рамката правоъгълна, ще сменя с квадратна. Може да се намира офис там, между другото, допустимо абсолютно. Може да има изображение на планина, на любовна двойка, много важно. И всичко двойка, двойно. В смисъл, има едни специални такива от фъншуйни патици, които са точно такива фигури, които са двойки фигури, романтични фигури, двойка гълъби също и така нататък. Може да позиционирате. Дракон е много специфично. Там вече трябва наистина да погледна къде го позиционирате. Не бива да гледа навън към прозореца, защото така излиза и той изкарва вашия късмет навън. Така че много внимавайте с драконите, не бива. Дракон и Феникс са за брак, но също така те се позиционират в предходната зона. Ето защо съм аз специалистът, който да ви каже как да изградите в дадена сфера и да предизвикате любовта, късмета във вашия живот. Разбира се, съм отворена към вашите въпроси. Благодаря за вниманието от все сърце. До скоро!